Илина, и тази вечер храната е прекрасна. Надминала си себе си. Благодаря ти, Жоре. Удоволствие за мен да сготвя за вас. Сега, откакто сме в пенсия, имаме много време. И предимно за храната ходим и за продуктите. Просто хоби не е станало. Аз съм много чета и гледам кулинарни предавания. И избирам здравословна храна и рецепти, които да приготвям. Много често говорят за най-различни добавки в храните. И гемио, химия някаква си. Такова нещо нямаше по наше време. Опаковка, буквата Е. Какво е това? Или пък ги имало, но не се е говорил много за това. Крие ли се истината? Може би. Възможно е. Възможно е. Нали, мамо? Не знам, Верче. Илинка, защо не отидеш да си поиграеш в спалнята на баба и дядо? Не искам, искам с вас. Я ставай веднага и отивай там. Верче, защо изгони детето? Сега ще играем на една игра. Аз ще ви задавам въпроси, а вие ще ми отговаряте. Кой е това? Верче, ти като бременна. А това? Това кой е тук? Какво има тук? Питам, хайде, не е трудно. Това си ти, когато ти изписаха от майчин дом. Но не знам какъв е замисълът на всичко това. Проста идеята. Аз питам, а вие ми отговарят. Сега идват два въпроса с повишена трудност. Първо, мамо, защо ти нямаш нито една снимка бременна или от родилното? И втори въпрос, татко, кога щяхте да ми кажете, че съм осиновена? И щяхте ли изобщо да ми кажете? Защо? Кажете ми защо? Вяра, моля те, нещо не си на себе си. Верче, защо така говориш, татко? Какъв са тия думи от тебе? Що за хрумвание това? Вярно ли е или не е вярно? Кажете ми! Как ще е вярно? Заблудила си се. Къде са снимките тогава? Верче, маме, имаше поверие, че не трябва да се снима бременна жена, защото може да пометне. А дявола да не открадне душата на детето. Лъжеш! Имах тежка бременност. Едва оживяхме и двете при раждане. Не смеехме да се радваме и не сме правили снимки. Беше не страх от уроки. Глупости! Защо сте ме оставили тогава да снимам бременна?